има два вида хваления. Единият за евангелизиране го наричам. Примерно, както стана въпрос, стилът е такъв на музиката, че привлича невярващи човек самия стил да привлича. Обаче в същото време песента носи послание, примерно аз съм пътят, истината и живота. Търсете и ще намерите, хлопайте, ще ви се отвори, искайте и ще ви се даде. Нали? И така нататък. Самият текст, библейски текст, нали? Или примерно, Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Тоест самата песен има едно просто послание, но дълбоко послание. И музиката служи като стръв, а пък текста е посланието, което да завладее сърцата на хората, защото човека почва да си пее песента, почва да изповядва, спи нощно време, сънува си песента и Святия Дух започва да работи в него. Но не трябва да се остава до там. Значи църквата трябва да разполага с такива песни, с цел да евангелизира, но не трябва това да бъде центъра на поклонението в църквата. Веднъж, когато хората са хванати, нали, рибката е обновена, трябва да се тури в тигана. Тоест, те трябва вече да почнат да минат от евангелизиране към ученичество. Трябва да бъдат почнат да бъдат обучавани и в църквата вече трябва да бъдат въведени в другите хваления, който е хваление, поклонение, който вече и самият стил на хваление, поклонение, вече е такъв, който да... защото, примерно, в другия стил може да има, нали, малко дъл... Нали знаеш, примерно, да отидеш малко в плътта да излезеш. Да има ритъм. По-движение. Да, ритъм, който да те вкарва в плътта, говоря. Отклонение. Защото това може да има ритъм, който да не те вкарва в плътта. Но ритъм, който да те вкарва в старите неща, в плътта, то се усеща. Старото мислене, старите работи. Но вече ти влизаш в един нов тип хваление. Един нов тип поклонение, който вече е ние заставаме пред Тебе, Господи, ти се покланяме, забравяме какво било, що било, пред Тебе се покланяме, Тебе хвалиме и така нататък. Вече това е друг, това е стилът химни, нали? Стилът химни. Така че аз смятам, че и двата са. Ето, например, сега в момента има примерно такива стилове, музика, примерно, в момента младежите много харесват рап и всичките разновидности на рап, аз не ги знам вече тия, защото те за мен всичките са си рап, па те си правят разликите там. Кое какво било, не знам какво било, това не ме интересува. Рапа и това, което е около рапа, примерно. Сега аз лично такъв стил музика не харесвам, нали? Не го харесвам. Обаче младежите го харесват. Искаш да хванеш младежите. Ми ти не мога да ги хванеш с каква да е музика. Значи, трябва да може и тази музика да се предложи, но какво? Правиш евангелизация, може да направиш евангелизацията с този вид музика. Нали? Младежите ще дойдат заради музиката. Покрай музиката ще чуят посланието. Но когато дойдат в църквата, вече църквата не трябва да бъде раб църква. Да. А църквата трябва да въведе друго нещо. Да каже, да каже, виж сега, тук културата е друга вече. Тук вече ние не сме на рапа, нали? Тук вече ние се покланяме на Бога. Тук центъра е на Бога, а не нашите желания. И хората започват вече да се променят. Започват да им се промени мисленето. Това е, което аз мога да кажа по въпроса за хвалението. Хвалението и поклонението в един момент, тяхната крайна цел е Господ, нали? А пък те могат да се използват за това също да бъдат хванати хора. Но едно е да ги уловиш, друго е да ги доведеш вече до усъвършенстване на Господа. И средствата са различни. И затова се бъркат нещата. Примерно, едни казват не, ние ще ползваме само химните, няма да ползваме другото. Добре, ти излизаш да правиш евангелизация, ама кой младеж ще ти дойде и кой от света ще ти дойде, когато ти излезеш с тази музика, която няма да ги привлича, ти нямаш стръв. Ти отиваш да ловиш риба с гола кука. Разбираш? Отиваш да ловиш риба с гола кука. Обаче, другата крайност, ние там ще правим тая музика, ама и в църквата ще я вкараме. И какво става? Църквата става като света. Дерек Принс казва следното нещо. Той казва, светът
Не, т.е. той казва, кораба в морето е окей. Нали? Кораба в морето е окей. Но морето в кораба не е окей. Значи, какво означава това? Църквата в света е добре. Но света да влезе в църквата не е добре, защото църквата ще се удави, нали? Да, да. Значи църквата трябва да пази свято си чистота. Но когато евангелизираме, ние в свято си чистота ще евангелизираме, но ние може да използваме страфта, която света харесва. Разбираш ли? Музиката, примерно. Е страф, която хората от света харесват. И това за евангелизиране може да се използва, но това трябва да се знае. И освен другото искам да ви кажа, посланието е много важно. Не само халелуя, халелуя, слава на Бога, нали? Да. Нека да има слово, което, защото какво? Божието слово спасява душите на хората. Ние трябва да им дадем словото. Да. Словото трябва да бъде в песента. Хората ще слушат песента, ще пеят песента, ще си я запишат, ще си купат. Примерно сидите или ще запишат там, какво ще правят, ще слушат и това слово ще минава, ще минава, ще минава. И като човекът, дори да не иска да се обърне към Господ, в един момент, като е в трудна ситуация, Господ ще му припомни стиха. Примерно песента се казва, призови ме в ден на напаст, дето казваш, ти аз ще те избави, ти ще ме прославиш. Човека се сеща за този стих, тая песен. Призови ме в ден на напаст. Аз не знам има ли такава песен. Има, призови. Има, да. А, ето. И сеща се за тая песен човека и казва, Господи, призовавам те в моята напаст, ти ме избави и аз ти обещавам, че ще прославя. Край. И ето ти, Господ, спасява човека. Разбираш ли? Да. Обаче трябва да им дадем словото в песента. Песента, да. Тоест, както се казва, желязна ръка в кадифена ръкавица. Да ги хванеме. Тоест, за тяхно добро. Един ден ще благодарят на Бога за това, че са били спасени. Ще кажат, леле, как се улових аз на тази страф? Как се улових аз на тази страф? Обаче слава на Бога, че ме улових. Бе, те са слепи хората, бе, те имат нужда да бъдат спасени. Но ние трябва да бъдем мъдри като змиите и незлобливи като гълби. И затова ви казвам, тия две неща трябва да се разграничат. Евангелизирането от църквата и ученичеството. В църквата хората трябва да се обучат, защото много църкви станаха светско средище. Примерно, църквата, хубаво ли е да се пие кафе, хубаво ли е да има хапване и така нататък, хубаво е. Обаче, ако кафето се превърне в центъра на събранието, извинявай, Христос и Неговото Слово трябва да е центъра на събранието и Христос казва, домът ми няма се нарече кафетерия, а думът ми се нарече дом на молитва. Да, да, да. Ако ние основното е кафенцето да си го пиеме, значи сме изгубили центъра и какво искаме по светски начин да караме? Ти ги покани, ти ги хвани, обаче вече един път като си ги хванал, ето и слово, който не издържа на словото, не издържа. Обаче, който издържи ще стане яко и сега. Така е, наистина. Брат, да го попитам.